Ти ли си, бе? Аз съм, да. Какво искаш? Ти голям паляк, бе, изобщо не строиш 2 стики, момче. Аз ли е, момче? Ти за къв съзение. Искаш ли да ти покажа кой съм аз, хейтера, бе? бе. Ти не знаеш, Ти си да. хейтера, ли, бе? Ти ли, бе? Хейтера. Аре, слушай тогава, това е поздрав за тебе, бе. Слушайте, Рефлекс, момчета. Добър вечер, хейтерюки, поемете тия рими и години след години да си спомняте за мен. Най-верния ви фен, поздрава е откровен. Струваш ли се заблуден? Балезар зелен. Нещо много за да плапаш и банкарен комунист. Отдалече си лечи, че си хомосексуалист. Вече няма патриоти, има рими и банкноти. Това са правилните ноти, не стреляно посоки, защото бите ме във вените. Проблемите започват като чуете сирените. Басам ти и схемите, нали? Вашите хора, брат, бяха най-големите. Най-големите. Големи, ама не, защото проблемите растат. Нямат качество гордо да се запазят стилът. А пък хейтера ми вика: Ела да те черпа една пиричка. а пък аз ще те почерпя с една студена вода. Като го чуеш, брат, ти да се обърнеш гроба, защото сега не е на мода рапа. Вървежни са само рапърите, като Криско и килата. Белото ти не в носа е в устата. Леко се нацапа трака, какво ти пука, нали всички сме в атака. От трака ми таки за сконос в ръка. Те прекратява играта, защото тежка е съдбата. Сложа в устата тия рими са дебели. Писна ми да слушам само брат Брели на кипели и за родните капели. В астричките бели, в квартала поставям ограничителни табели. Аре, чао, момчета. От студио Рефлекс слагам края на куплета.